Когато започнеш да вървиш по пътя, пътят се появява. Здравейте и добре дошли в новата рубрика на Креативен живот с мен Христо, която реших да кръстя случайен превоз. В нея ще експериментираме, ще експериментирам и днес ще се говорим с моят приятел Робин Николов, който вече ми е бил на гости в телоподкаст. Просто ще проведем един свободен разговор. Ние вече го проведохме всъщност и с него си говорихме за пътя. Говорихме си за пътя, по който вървим без да знаем. Говорихме си за импостър синдрома и за това да вярваш в себе си. Говорихме си за свободата, от която имаме нужда. Този разговор, който проведохме, се излучи на живо в клубхаус и няколко човека влезнаха и ни слушаха там, като един от тях се включи в дискусията и ни зададе въпрос. Благодаря ви много, че се включвате и вие да слушате този подкаст. Той се записва в момента в Blue в студиото, студиото на Роби. И желая ви приятно слушане. И ако ви харесва, ударете коментар, че споделете с приятел. И така всички тия хубави неща, които хората правят в социалните мрежи, когато харесват нещо и някого. Добре, тук сме вече с а, Роби в студиото. Роби, как е врат? Добре, доста дълъг ден в студиото. При теб как е? Готов ли си за този експеримент? Да, бе. Аз почти нищо не ти обясних. Да, Но... <сък> Но... Аз ти вярвам. Да, да. Брат, преди 8 месеца записахме епизода с тебе тук. Ти беше втория Толко гост. Толко ли беше? Са, пак ще се госта, такова. Ще си лафим по-свободно, както ти обясних. И, знаеш ли, ние си говорихме вече веднъж с на тази тема, искам с това да почнем. Импостър синдром, брат. Срещал ли си го този термин? Сигурно си го срещал. Ти ми го беше казал, но не си спомням какво означаваше. Може ли да направиш кратко така Както казва... определение на този термин? Така му и хората от Хал ще чуят. Да. Както каза един пич, да, между другото, за слушателите на подкаста и зрителите, ние в момента сме в Клуб на живо. Излъчваме, имаме слушатели. Ще видим дали ще се включат въпроси. Я се обърни малко на камерата, хване фокуса, бе. Между другото, ти какво стана напоследък? Защо реши да възобновиш Клуб Нещо беше спрял. Въобще, въобще, брат, не съм решил да възобновя Клуб а, е, сега ще почна да пиквам някакви хора да влизат. А, просто, просто такова, просто не знам как ми хрумна, не видях някаква нотификация или нещо. Реших, че трябва да експериментирам, да направя нещо тотално ново. Uh -huh. И си викам, пускам го, брата е, сега цъкам тук клея на харабия е нотификация, ако някой иска да влиза. И реших, че ще, експериментирам нищо повече. Така че Куб хаоса, въобще съм го... От такова. Но, импостър синдрома, върто. Импостър синдром е момента, в който един артист, или няма значение дали артист, човек, който прави нещо, а, започне да се чувства така сякаш, така, сякаш, той самия е фейк и той а, самия е фалшив пред хората около себе си, пред близките си, пред последователите си, феновете си, аудиторията си. И че нещата, които прави всъщност въобще не струват, въобще не са толкова добри. И той подвежда хората. И се чувства зле. И се чувства недостатъчен. И се чувства сякаш не може и не, а, не, може да прави нещата, които прави всъщност, че това е някакво обяснението, че, примерно, дори е успешен, е някаква извънземна форма на късмет или каквото и да е. Mm -hmm. Разбираш ли? Да, ами май това трябва да имаш много високо самочувствие за себе си, за, за да не ти се случи в никакъв момент. Мислиш ли? Мене много често ми се случва, не сме го обсъждали. Приемно правя музика или инструментал, слушам го и си казвам, бе, не звучи професионално, има нещо, което му липсва, но дори не знам какво е. И като го пусна пък на друг човек казвам, мале, много е яко. И сякаш аз не мога да си повярвам, че това е яко. Да. Exactly. И може би в момента, в който почнеш да получаваш малко повече валидация от хората, да. не само от социалния ти кръг, ама от някакви непознати хора, които никога не си срещал досега, ако някой просто ти каже: "Браво, това е много яко", в тия моменти почваш да си вярваш, че това, което правиш, си струва. Ако разчиташ само на, на собственото си мнение и на това на близките ти, от началото ще си мислиш, че нещата са окей, okay, обаче може би това няма да е достатъчно. Примерно пък някои хора казват, че стига на теб да ти харесва, това е окей. Okay. Ами не знам, брат. Със сигурност винаги, когато правиш нещо, според мен, трябва да, да се чувстваш, че си достатъчен че mm -hmm. имаш self worth или там, както се казва. Ти го казва много добре. Няма как да тръгнеш да правиш нещо и в един момент да не се почувстваш по този начин. Може ли да влезеш в Кубхаус, между другото, да има още някой в стаята? Да. А... Вие, дали го имам инсталирано. Обаче има, има, и нещо още друго интересно, че го има и обратния ефект. Mm. И това мисля, че сега не съм 100% сигурен. Ние го засегнахме в един от предните епизоди с доктор Бождарка Кафелов. А, uh, ефектът Дънин Крюгер. Мисля, че всъщност е обратния на импостър синдрома и там е... Mm, а може и да е същото Дънин Крюгер. Не съм психолог, някой психолог, който има да се включи. Uh, ето, да, мютни се. И всъщност става обратния момент, брат, в който ти всъщност ти no, си no, no, no. вярваш твърде много за нещата, които правиш. Срещал ли си такъв тип хора? Примерно тук ние сме в твоето студио. Аре, после за това ще говорим. Да. Не се ли ми отна? Но то май не може да си можеш до края. А, ние сме сега тук в твоето студио, тук идват всяки хора. Да. Случва ли? Не знам, срещал ли си такива хора? Случва ли ти да мислиш понякога за себе си, че си твърде добър? Без да... И да си фейк всъщност. Защото едната крайност е да правиш яки неща, хората ти казват, че са яки, обаче ти да не вярваш в себе си. И другата крайност, брато, е да, да правиш тъпоти, обаче, да си мислиш, че си Господ едва ли. На мен не ми се е случвало, май, но съм срещал такива хора. А, доста хора идват в студиото, с доста хора комуникирам, покрай това, че имам студио, и някои хора наистина имат самочувствието на база на нищо. На нищо. Да. И е, това е много интересно. Много е странно, не знам откъде произлиза това. Къде, дали получават валидацията от някъде, дали те самите си вярват, че нещата, които правят, са страхотни, не знам. Не съм и мислил по този въпрос, но аз такива хора... Така че често не ми пречат. So, Сега това, да се Всъщност мисля, че няма и да навреди, защото смисъл. пък, нали знаеш, че го има и термина fake it until you make it. Ако толкова много си вярваш, така. бачкаш, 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 рано или късно ще се получи според мене. Така че не е лошо да си вярваш, трябва да има някаква граница, може би. Аз лично предпочитам да съм от тия хора, да ти кажа честно. От кои хора? Ми предпочитам да си вярвам и да нямам съмнение в себе си. Чакай, да вярваш и да нямаш съмнение е много ключово нещо, обаче да вярваш твърде много, да си самонадеян е крайност вече. Ммм. Ти срещал ли си такива хора? Брат, срещал съм много такива хора, обикновено. Как да кажа? Лекета. Mm -hmm. <laughs> да. Обаче, знаеш какво? Е една от причините въобще да искам да правя тия подкасти и съдържания в нета, е, че срещам много често от другия тип хора. От първия. Които правят яки неща, обаче не вярват в себе си, не мислят, че правят достатъчно яки неща. Mm -hmm. И... Аз много ми се иска понякога да ги. Има хора, има хора в Кубхаус. Много ми се иска понякога да ги. имповерна по някакъв начин тия хора. И ми се искаше да правя контент за тях, за тях брат. Той е за мен, защото и аз съм такъв. Искаш да мотивираш хората, които се чувстват по този начин. Ами да, защото си мисля, че много хора правят много добри неща, но не вярват достатъчно в себе си. Пак много хора не правят достатъчно добри неща и не са достатъчно готини и качествени като хора, обаче вярват твърде много в себе си и изяждат по някога хляба на тия първите. И мен това много ме дразни. Добре, ама пък тия хора, тия дето казва, че не правят добри неща, може в твоята гледна точка, точно, в твоята глава да не са добри, но пък... Точно така. Някои други хора. Това е да така. Са добри? Да, това е така, това е относително, нали, критерия за добро и за хубаво, Точно, и за... Да, да. това са различни неща, прав си, но, но все пак, нали, дори да кажем, че един човек е добър или е задник, нали, това да го различава. М -м. Обаче разбрах, че единството, което мога да направиш е ти да правиш каквото можеш най-добро от себе си, да говориш твоята истина и вече някой, ако иска да... Всичко зависи от него, защото не можеш, брат, да помогнеш на някой, който не иска помощ. Да, да, да. да. Това е така, подсещаме за този е Марк Менсън, знаеш ли, той е написал книгата как беше с едно много странно заглавие. Но не знам, мога да сърчнем. I don't give a... беше? А, да, да, the science of not giving a fuck, да, the, the, the subtle art of not giving да, a Да, ето е пичага, аз го следвам в инстаграм. Верно ли да. е? ли Да, четох Ма, я още преди две години някъде, като излезе. Mm -hmm. Ми тогава в момента, в който я четох, много ме надъха. Защо? Как го свързва това с тази А, Защото наскоро беше пуснал пост, той... А, как да даваш съвети на хората. А. Първото, беше, първото, правило беше първо бъди сигурен, че хората искат съвет. Абсолютно. Защото ти ако даваш съвет, който не, хората не искат да те чуят, не го искат този съвет, те няма да го приемат изобщо. Да затова се сетих за Марк Менсън и неговата книга. Да. А, между другото, аз е такова някакво бях постигнал успех с едно постче. Ако наистина не ви покаше, нямаше да е четете тази книга. Mm голяма а, ами да, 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 и, и, е много интересно, брат, защото гледай какво става в Инстаграм в момента. Всеки цъка карусели с а, а, 5 съвета, 10 съвета. Те това върви в блокпостовете отдавна, нали? Но сега а Кой върви? го почна този тренд? Този Крис Дули? Ами, по този начин всички сочат него като основоположника а. на тия карусели. Сега хората отдавна дават акъл по всякакви форми, но по този начин тези е карусели те го направи Поне според мен. Mm -hmm. И вече всички го правят. Дори аз се дърпах да не го правя, но го правя. То не е лошо, бе. То... А ако даваш добавена стойност на хората по този начин, в mm -hmm. твоята си сфера... Ти мислиш ли за студиото да пускаш подобен тип неща? Социал медия стратегия някаква направили ли се вече за инстаграм и някакви такива неща? Ами, аз всичко, което правя, го правя някакво инту, интуитивно до сега. Mm. И смятам, че работи. Моята цел е да достигам до хора, които са, се занимават с музика, но не са професионалисти все още. Да. И смятам, че начина по който мога да достигна до тях е като им дам някаква добавена стойност, било то под формата на забавление да видят, прием, някакво предизвикателство, бит предизвикателство или да видят как могат да направят тяхната музика да звучи по-добре. От началото като направих инстаграма на студиото, пусках едни постове с mm. един съвет просто, не беше карусел и отдолу пишех някаква история някаква лична история, която да подкрепи написаното в поста. И много хора харесваха тия постове. Трябва да започна отново да ги правя. Напоследък нямах време и просто пусках, когато има клиенти в студиото, пусках като дойде клиент. И това ми беше стратегията, но не съм мислил за някаква конкретна социална mm. медиа медия стратегия. Знаеш какво, сега като го каза, това, ми хрумва да питам. Тук идват артисти, нали, както ти каза, които са музиканти, но няма значение. Ня. Какво би казал сега? Срещаш ли го това като запитване? Защото почнахме си импостър, с се иска да, да върнем там и да довършим темата. Какво ня... казваш на тия хора? Когато някой идва, ти го виждаш, че прима може да пее, обаче не си отваря гласа. Ще аз ги научих mm -hmm. термините. Как. как... Какъв инстаграм какъв би написал в момента за импулстър синдром? Един съвет или няколко съвета? Ей, тук между другото е, имаш... А, а, сега видях, е, реших да, да покажа. А, само ще вметна, ние сме тук, който за първ път слуша или до сега не е слушал, или не знае Роби, или Креативен живот подкаста, ние сме в Blue Miner Studio, студио, студиото на Роби, това е неговата награда за иновация и принос в българската BeatMake общност за 2020, на 359 наградите. Какъв пост би направил? Какво ти идва? Какво би написал? Труден въпрос за... Да, да. Може би каквото и да кажа, ще прозвучи като клише, но ще е нещо от сорта на вярвай в себе си, защото ако ти не повярваш, никой друг няма да повярва. Това го, наскоро го казах на едно момичето, където идва в студиото. Тя беше такава, много искам да направя песен. И, и обаче тук звучи като гарга, звучи като не знам си какво. Да. Трябва да започна вокален педагог и аз съм такъв човек. Ако искаш да направиш песен, първо трябва да повярваш в себе си. Смисъл няма нито един инструментал, който да ти пратя, няма да ти прозвучи добре, преди ти да повярваш, че мога да изпееш нещо. Да. Другото е, просто трябва да повярваш и да направиш стъпката и да го направиш според мен. Примерно, е сега ти казах, че направих един инструментал, който е много извън комфортната ми зона. Да. Получих едно запитване и такъв в първи момент бях Абе, аз това не е моето нещо, май няма да мога да направя, Тържи, ама е ще да не го. И били казал какво е? Да, Uh, направих диско инструментал. Диско за? Диско за едно момиче. Uh, баща и всъщност сме, uh, прочна. Да. Той има малко момиче, което пее. Супер яко. Аз съм работил с тях и преди. Направихме една песен, която само обработих, но сега се обърнаха към мен с, с запитването да им направя инструментал. И казаха, че искат uh, диско да. инструментал. Аз съм такъв, ми, това не е много по моята сфера, но пък си казах, това ще е страхотен опит за мене, кога друг път ще ми се наложи да направя диско. Да. И седнах тия дни и го направих и се получи супер яко. Ето аз ти го пуснах преди малко. Аз се разцепих между Много свежо е, стана. Храста за шипки. Това. Да, да. Аз, на мен ми звучи точно, скоро гледах някакъв а, мюзикъл. Какво, какъв мюзикъл? Сега да гледам Лала La Ленд, La гледахме. Гледахме Молен Руш. А. <laughs> Както и да, той няма още с детско, да. Обаче ми звучи като песен, която би била подходяща е, за, за филм. Ма Да, извода е просто, че си казах, аве Роби, ти можеш да го направиш това. Ти просто не си опитал до сега. Точно това е. Опитай, ще го направиш. Бях абсолютно сигурен, че ще го направя, просто не знаех как. Точно това е. И в момента, в който тръгнах да го правя, вече почнах да гледам други песни, как са били направени, как се правят подобен тип какъв песни. Какъв процес... Да, ти го почна да има. Какъв М -м. процес ползва да направиш нещо ново, непознато, което пак е свързано с твоята индустрия? Нали? Да. Продукция на музика и композиране и битмейки. Ми изгледах, може би, десетина ви... видеа на тази YouTube. Тема. Да. Вече в YouTube има всичко човек. В YouTube има всичко човек. Аз просто съм много бърз с програмата и знам креативно как да я използвам. Коя е програма? Uh, Ableton Live. А, ти Прорът, на някакъв, на някакъв, да. uh, Между другото, тук в Клуб от време на време влизат и излизат някакви хора. Жора от началото и не излиза. За тия, които са влезнали малко по-късно, ако някой иска да зададе въпрос и слуша разговора, ние записваме подкаст в момента на живо. А, дигайте, ще е много интересен експеримент да включим някой от в подкаста, който записваме и ще качим. Сори за слушатели, които слушат на запис, че го казвам пак. Но сега сме на живо. Кажи ти, имаш ли някаква така ситуация, в която не си вярвал, че можеш да направиш нещо? Но нещата са се обърнали и всъщност се е получил много як продукт. Ами да, брат, постоянно имам такива ситуации. Няма да лъжа. Е, сега ти казах преди малко, че последното нещо, което снимахме в студиото, е станало готино. Mm -hmm. Е, там, например, се чувствах... А... а... До някаква степен много ми е ясно в главата какво ще направим. И до някаква друга степен е... fuck this shit, брат. Въобще нямам представа <сък> да, да. дали ще стане. И наистина нямам да, и единствения начин е, и аз съм там и съм, сме сформирали екип, аз съм кът, нещо като режисьор на някаква мини реклама, която правим за лаунч на нов продукт. Сформирал съм, имаме грим, имаме прическа, имаме стилист, имаме гардероб, имаме аз, имаме DOP, втори оператор, в мега ялкото студио сме превенции, Like the People. Да. И имаме клиенти там и сме 10 човека, и аз отговарям за всичко, брато. И за креатива, аз съм измислил всичко. И в този момент с такъв, всичко сте се подготвили, измислили сте, но има много голяма доза, в която всичко мога да фейлне по някакъв начин. И някои от нещата аз ги правих за първ път. Ама имаше ли някакъв план, който следваше? Да, няма и... как и... без план. Няма как без план. Обаче, е това, дето беше много напечено, беше, че много бързо трябваше да станат нещата и нямах детайлен. Примерно, както като снимахме твой клип, сцена mm -hmm. по сцена, сториборд нарисуван. Да. Там нямахме, брат. Защо? Ми, имахме, има, защото трябваше да стане много бързо всичко и някои неща буквално ги решихме на, на деня на снимките. Али. Примерно, ще има ли цветя, ще има ли, какви ще са точно дрехите, въобще ще имаме ли. Има ли цветя на легото да. да. до Тебе? <laughs> <laughs> и аз си го направих това буквално. Буквално 15 минути преди да почнем, си нарисувах един детайлен шотлист, който да вървя, защото ти ако няма по какво да вървиш, го, духваш буквално. Mm -hmm. И винаги, обаче, винаги трябва да си уверен, да приемаш идея от хората и да си лед го за креативния процес, че нещо може да стане out of nowhere, брат. Mm -hmm. И, примерно, раз, аз бях взел някакви цветя, дете не бях планирал да взимам разцепихме едната роза, някой каза, не моля, хвърлим листенцата. Това звучи супер клиширано, брат. Що не? Що не, викам ми, да, брат. Сега ще измислим как да го направим. Някой каза, не моля. Викам, да, сега ще измислим как да го направим. И вече, когато имаш някакви знания, си про неща, опита, да. винаги. Обаче всичките тия неща, знаех, имах, знаех как да направя, някои бях правил, други въобще не. Но като mm -hmm. ги комбинираш нещата, дерего. Както ти знаеш как да направиш музика, не знаеш диско, детска песен, mm -hmm. Обаче, направя я, направя. Аз направих ли го това? Направи го. И нали, това са на, на някакво малко ниво неща. А, тук аз сещам за Ричард Брансън човек. Ако някой ти предложи възможност, която новата, новата привлича и много искаш да я направиш, и не знаеш как да я направиш, брат, кажи да и измисли как да го направиш. Да. Също и за сет години. <laughs> С да uh, практис. Върви ли книга? Да, чета я, брат. Много е яка, много е мотивираща. Ма си я представях по-скоро като някаква история. Е... то е ръководство. Да, някакви mm -hmm. малки съвети, които. Да, много е интересно. Ма и той казва, че, примерно, просто трябва да започнеш. Каквото и де, да е. Креативното, то ще си дойде. Да. И съм много съгласен с това. Да. Мен много често ми се случва да не съм в настроение, примерно, за музика. Mm да не ми се прави изобщо, обаче като го отворя и просто започна и се вкарвам в настроението някакси. Три. Просто трудното е да го започнеш. Да, това е най-трудната част. Да. Е, сега два месеца напоследък почти не съм тренирал. Она Он ден се викам, малко логични ми се ходи човек. Обаче... Аз знам що. Да, излезнах ли от нас? Но no, работа. Кажи <laughs> ми за това, Кажи ми за това. Очакваш ли, че получиш награда от 359 хип-хоп? За иновация и принос, брат. И как става това? Не знам, брат, не очаквах. Стана много изненадващо. Те ме поканиха на събитието, защото бях номиниран за Underground Beatmaker, всъщност. И нямаше номинации за тая награда. Да. Беше супер изненадващо и беше много странно, защото беше първата награда по време на шоуто. Верно ли? Да. Първо даха на теб. Да. И... И аз от... Добре, дори не знам откъде си излиза, какво се прави. Беше много странно. Какво каза? Аз бях много стъписан. Благодарих там и казах две думи, че не съм очаквал. А на практика тази категория си е била за теб направена? Еми тя майя има всяка година, не съм сигурен. По принцип я дават на. Но няма класация, нали? Те просто я не, дават. Не, не, няма класация. Тоест, тук някой е забелязал и решил. Да, не е, беше е... обявено гласуване, по което да гласуват хората. Това е брутално, брато. М Ми да, да. За те, които не знаят, това е породено от а, серията 5BG Beatmakers, която правих. Да, бе, кажи, кажи за 5BG Beatmakers. В която каня пет различни битмейкъра и ремиксираме една и съща песен, докато се получи нещо готино. Ще кажеш ли кой е? Да, следващия участник е Боро Първи. Първи! Чай, со, шапката назад. Ремиксирахме неговото парче с Марио Скуркински, черни очила. Това ли направихте? Да. Сега надявам се до 2-3 седмици да монтирам епизода и да го пусна. И хората ще се скепват, защото има много изненади там. Да. Нямам търпение да чуя. Марто ще участва ли? Да. Нямам търпение да... Вие, Рекс, с кой участвате? Ами, Марто, Империал, Алгоридим, който е продуцента на Монте Мюзик, на Михаила да. Филева, Графа... Яко. А, Боята, той има сбор първи доста първи песни. Яко. И... Елпадре Падре, не, Ел не знам дали знаеш. Не, братан. Той е, е един много готин пичага, който е направил нещо много яко, ще видиш. Така ли? <laughs> да. Нямам търпе. Ти направи ли? Направих я за. Да. И супер, ще чакаме да чуем поредицата. А мен mm. ми е интересно, защото съм... Първо, че съм фен на тебе и на поредицата, и съм ги слушал. Второ, че съм фен на Боро, ако някой не знае. <laughs> Ма стига сме говорили за мене, нали каза, че това формат не е формат на интервю. Да. Нещо ти? да това ти е... Какво ти предстои, какво се очаква. Е, от тако... тебе? Това е очаква. Ама хора. ви виса, ви са, ви сега, нека да обсъждаме теми, нето е мога да кажа нещо интересно. А, са. добре, няма да. Да, не, да. Какво, да. Не, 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 не. Мисълта ми, че не е някакво. Какво ме предстои, брат, взема да си правя пак подкаста. Ами, а, а, а межур, ето сега за мен. Че аз говорих. Да, тук. Инстаграм, Лайф ли си пусна? Не, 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 имаме въпрос. Имаме а -а. въпрос от Инстаграм, да. Сега ще го питам. И хората от Кубхаус, ако искат тук. А, брато, не съм качвал нищо два месеца в YouTube. И, а имам две видеа снимани на половина направени. Mm -hmm. И не ги качих до голяма степен заради шибания импостър синдром. Защото смяташ, че не става. Така ме удари, че направо ми mm -hmm. я... а, Снимахме с Марто Империал, който участва в... Oh, да. В който участва в... А... който участва в 5BG а... Beatmaker, защото тук забивам. Снимахме, направихме с него това, за което ти ми помогна също. Mm -hmm. Едно ултра късо като филмче някакво, което аз много дав исках да влезна да пром да направя нещо такова. Да има някаква история. Което сказа, да сайклист, качили сме го в YouTube. Там е за един велосипедист, който прави, записва ли това? Yeah. Който прави, който случайно а... стига до гората и там има една развръзка. И аз записах бекстейдж, как го правим това нещо. Марто записа в студиото си всичките звуци, които са в това видео. Той ги направи в студиото си, човек. Мачкахме някакви листа, той купи чака от бриколаш. Мале, ме. Хорих колелото си, го вкарах в студиото, записах ми веригата, как звучи. Музиката той композира. Всичко, брат. И аз си викам, Марто се справя много добре, аз не ставам за нищо, брато. Та история е супер тъпа, нищо не мога жах да измисля. Снимането е много зле, стовеца са отвратителни, камерата ми е тъпа, другите деца имат по хубави камери. А въобще не става за нищо. От къдя на ще <същ> обяснявам аз как се прави това нещо. Това беше едното видео, което съм снимал на половина. И другото видео е... другото какво беше? Бе? Той е снимал на половина и пак беше... А, снимахме една реклама. А, такова. Реших да направя едно спекворки за швепс. Да, да. И то беше интересно. Стана. Да, много хубави отзиви получих за него, за, за, за това, че го снимахме за без пари за половин ден с някакви нарандам хора доброволци, които да работиш доброволци е много трудно, ако нали не помагате на някой а, за кауза, примерно благотворителна. Е трудно, защото те идват да се учат и не си дават много озор. Ако му дадеш пари, е друго. Е, дори, да, да да. Няма, дори да е същия човек със същите знания. Да, да. И да ги няма. Затова е много важно да се плаща. Но хитна ме ялко този импостър синдром, бърто, и не си качих видеята. Спрях да правя, изгубих желание. Изгубих желание да записвам подкаста. И паралелно с това ме случиха някакви други неща в живота и се концентрирах енергията към работа с клиенти, личен живот, а, проблеми някакви и там какво да си прави човек. Аз и преди си имах. Обаче, може би имах и малко повече време. Обаче, м не си търсих оправдания. А сега ми беше много лесно. И, и затова и дори мислих да направя видео, аз го измислих как ще стане за импостър синдрома, но не го направих. И това е една от причините да записваме днес като с тебе. Mm. Ами може би според мен нямаш Sorry. нямаш може би правилната мотивация за тези видеа. Защото примерно и бях изгубил но в момента знам, че колкото повече видеа пускам в YouTube, дори те да нямат много гледания, аз ще имам повече клиенти в студиото. Тоест това ме мотивира аз да продължавам да пускам видеа. Не само, че се чувствам добре когато снимам, нали, но знам, че и в дългосрочен план тия видеа си остават и това ми е нещо като портфолио и дори след три месеца някой човек може да ги намери в YouTube да ги изгледа и после да дойде в студиото и да запише песен. Да. И аз по този начин печеля и на двата фронта. Не знам при тебе дали има клиенти, които идват приедно заради контента, за, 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 който правиш в YouTube. Ами то е много интересно. Защото на там също го, да го насочиш. Ами да, мислил съм и то точно тия неща са на там насочени, а, които ти казах като теми. И други имам. А, интересно, защото аз много на теми съм фастал в този YouTube. Брат, много експерименти, ти знаеш. А, понякога с, стратег... с, цел и стратегия, понякога без. Но аз ако не бях почнал да го правя този YouTube, е така за базика преди вече 4 години, аз нямаше да, да говоря по този начин сега от 100 опит. Нямаше да развивам малък бизнес и да имам клиенти. Нали? Mm. То е един експеримент. Което нали идва е тук другото, да експериментираме и да опитваме mm. и да започнем. Da. Да. започнем. Не знаеш просто какви ще се отворят. Да. Може да го гледат 50 човека, ама един от тия 50 човека или да му промени живота, или да има нещо, което с което можеш да му помогнеш допълнително. Да. Просто има толкова много неща. Както казваш, не знаеш, какви врати се отворят. Когато започнеш да вървиш по пътя, пътя се появява. Ти преди това М -м. не си знал къде води този път, защото е тъмно и ти си, си с прожектор, който свети на 15 метра. Да, да, брат, просто трябва да действаш, според мен. Да. Имам един много як приятел, много ме мотивира, той има няколко бизнеса. Да. Из... От него съм искал много съвети за студиото. Да. Много ценен съвет, който той ми е давал е просто излизай, говори си с хората, прави неща. Никога не знаеш, примерно, ще отидеш на вечера в ресторант, ще срещнеш някой далечен, познат, ще, му, ще се заговорите, ще кажеш, да бе, аз имам студио и той ще каже, а, имаш студио? Знаеш, че а, трябва. знаеш, че имам един приятел тук, където си търси студио да записва. Да. А и да имаш нов клиент. И това нямаше да ти се случи, ако ти просто не беше отишъл да вечераш в ресторант. Тоест всичко, което ти се случва, всяка една комуникация с хората може да ти отвори някаква врата. Което е много ценен съвет за хората просто да действат, дори когато не виждат пътя, на къде отиват. Аз така мотивирам себе си просто да правя някакви неща и те вратите се отварят. Да, абсолютно, брат съм съгласен на 30 000%. Просто ако правиш нещо, ще се случи нещо. Да. Ако не правиш нищо, най-вероятно няма случи нищо. Или да се случи нещо, то ще просто ще се случи. Mm. И, и като правиш неща, нямаш време да садваш. Да, да, да. Нямаш време да садваш, брат. Не, просто е време правиш да неща. Въртинкаш. Сега вече идва и другия момент, в който можеш да правиш твърде много да си твърде бизи с работи, само и само да си бизи и да не си продуктивен, да не избираш правилните неща, но да. Прави неща, говори за неща, брат. И понеже този формат решихме, че е малко по-къс, има тук един въпрос от Инстаграм, не искам да го задам. Добре. Ще напомня на хората в Клуб Хауса, че ако искат, могат да вдигнат ръка и да кажат нещо и да питат нещо. А, заради и минахме 30 минути. Какво се обяснявам? Въпросът, брат, от нашия най-любим приятел, Валката Бейби. Нестата, които те му... Мотив... си Валката в Клуп Хаус го няма, но той в момента преподава. А, Има рот. даже да аз... Поздрави, бе... Валка! Аз мислих да ходя е сега при него а, на танци, обаче... Дидох а... тук. <същата> така че ходете при Валката. Нещата, <същата>, които те мотивират да се развиваш. Аре, двамата да отговорим на този въпрос. Не, нещата, които те мотивират да се развиваш? Да кажем, че кои са нещата кои са или нещата. какви са нещата, а, които те мотивират да се развиваш? При мен в момента е чувството за свобода. Да. И това да мога сам да разчитам на времето си да си правя каквото си искам. М -м. Аз това, това в момента го правя две седмици. М -м. Чувството за мен е неописуемо. Аз последните 6-7 години не съм го изпитвал това, винаги съм имал някаква работа. Никога не съм работил само единствено за себе си. И приемно мотивацията не ми е самите пари, но знам, че когато, ще, когато имам пари, ще мога да аз да си определям времето. Да. Така, че може би и мотивацията ми също е а, да израствам финансово в нещата, които правя. Но да. главно Хай-левел нали, мотивацията ми е чувството за свобода. Искам да се чувствам свободен. Да. А при те? Брат, Семше, смисъл такъв, аз Вие, много интересно. Преди 8-9 месеца записвахме тук. Ти го направи тогава това студио и на третия ден записвахме. Да. Сега аз въобще се усетих при две седмици, напусна работа официално. Роби напусна работа при две седмици. Да. Full-time job, с която жонглираше заедно с студиото, YouTube и всичко. И сега вече си изцяло тук е посветен. Аз го направих това преди две години и половина някъде. И това ми беше основната мотивация. Свободата като ультимативна ценност. Не можех да понасям вече. И днеска си го мислих това човек. Но сега ще казвам защо. Не можех да понасям това. Не, че е тъпо или гадно. Просто работил съм за много приятни хора. Скандални хора. В момента да -да. някои от тия хора са ми клиенти. Да, да. А, уникални менеджери. Работил съм за големи тапаци. А и, ням, и, и в двата случая предпочитам да не ми казва някой какво да правя. Аз в момента се образявам с клиентите си, но е много различно. Е, много е В момента, радвиш. в който си мина границата, мога да му кажа, че го чаржа повече от тук нататък. Mm. И той се замисля. нали, Не, не да си арогантен, гъс, да му кажеш, бля, тук ще си дигна фактурата, ебас. Много, много по-различен начин да обсъждаш така нататък. Разбира се, че много често овърдели вървам, прескачам всичко и така нататък. Това са други теми. Но. Свободата и това, което ти каза. Парите не... Парите са свобода. Това... Да. Парите са проблем, като ги няма. До някаква степен. Това, че имаш пари, няма да направиш щастлив, mm. но това, че нямаш пари, много е вероятно да направи нещастен. Така е. И да, да нямаш свобода, защото той Кейси Найстат има а, видео за това нещо. Mm. Когато ги нямаш, ти мислиш само... Един... Защото тогава не можеш да се задоволиш бейсик, не се си Да, да. Няма случва се, случва се да мисли за насъщния, хич не е приятно нещо. Да зачудиш как да изкараш деня с петля, хич не е приятно нещо. Но тази свобода е страхотна мотивация и това да експириенс живота, който имаш на тази планета, по възможно най-ведрия, свеж начин за себе си, да развиеш себе си, да опиташ неща, да станеш максимално добър в някакви области, които те привличат. Да имаш приятели, да експирианснеш даровете на природата а, свободно и спокойно, да, да развиеш себе си като партньор в взаимоотношения. Всички тия неща мотивират да бъда една по-добра версия на себе си. То това и това може да звучи твърде клиширано или твърде напудрено или твърде фейк. I don't know, но това мотивира. И... По... Аре, нали, аз ще се говоря, защото така да не те питам само. Днеска, брат, имах три таска, два таска основни за деня, много големи, много важни. И един си бях сложил, между другото, ако случайно ги направя да. много бързо ти. Върто, две неща правих, дето трябваше да ми отнемат хикс време. Обикновено нещо, като си мислиш, че си отнема хикс време, служиш два път хикс за него. Ма тя ми отнеха 3-4 пъти хикс. Просто процесът стана такъв. Не предвидих някои работи. Софтуерите се забавиха, интернета се забави. Аз твърде много ресърч направих. Разсеях се по едно време. Много време, брата. И съсетих човек, как по едно време в една от компаниите, които работих. Ме третираха като девелопър. Имахме трево. И трябваше М -м. да естимейтвам за колко часа ще свърша нещо. Да. Викам, брат, хубаво продуктивност. Сложил си ма тук, си мислиш, че съм на поточна линия. Аз трябва да свърша някакъв много креативен труд. И естимейта е много различен. И всеки път, братле, когато проблемът беше, че хората почват да се дават по-големи естимейти, за да са свободни да свършат нещо, а то от среща се напъва и мрънка, че много време отнема. И всеки път вика, ама няма проблем, служи си да ти е спокойно, аз няма ти брънкам, че се бавиш. И винаги целта му, ако можеш ти да свършиш повече неща и всяко от да ти отнеме по-малко време и да те пръсне брат. И си викам, знаеш брат, ето днеска аз се дразня на себе си, искаше ми се да ги свърша по-рано, в крайна сметка ги свърших както трябва нещата. И си викам, сега съм чил, аз се оправям с себе си, а с клиентите, може сега да имах служител да сме колеги и да трябва да решим това казус, обаче на края на деня го нямаме и това, дето някакъв комплексиран мидъл менеджер ще ми обяснява, защо не съм го свършил по-рано или по-бързо или каквото и да Имаш ли това усещане при тебе тук, откак си в студиото? Защото съм убеден, че много се закучва понякога някакъв при някоя песен или... И много мога да закучва човек и процесът да отнема много време. Ми при мен, като че ли го няма точно това, защото аз не бях а, такъв, напускам работа и започвам студиото. Аз си правих и другите неща вече да. много време. И бях свикнал, знаех горе-долу кое колко време отнема. Просто проблем, проблема ми беше, че нямах време mm -hmm. да ги свърша всичките неща и много ги забавях и това ме стресираше. Но, примерно, сега, като имам повече време, успявам да си. А, но аз сетвам в календара 3 часа да. за ето е, таск. Да. Сядам и го правя, обаче с условието да не се чувствам гадно, ако не го направя. Защото mm -hmm. реално никой не ме гони. Аз сам си го определям този срок. Аз съм казал на клиента, ще ти го, каз... го дам след една седмица. Искам да му го дам по-бързо, но нищо няма стане, ако. Мисля, аз съм си дал много голям срок, в който мога да го свърша. Разбираш ли? Mm. Точно, защото не искам да се стресирам от крайни срокове. Mm. Предпочитам да дам една седмица срок за таз, който отнема, примерно 2 часа, mm. и да знам, че мога да го свърша за следващите два дни да намеря тия 2 часа, но ако не ги намера, пак ще го намера на третия или на четвъртия ден това време. Mm. Мисъл, аз си давам по такива големи а, интервали от време, за да не се стресирам по този начин и още не съм го усетил. А другото е, че в предната ми работа не бяха тапаци хората. И също нямахме такива супер-тайт крайни срокове. И не съм свикнал на... Мисъл, беше си, нищо, че беше корпоративна работа, си беше горе-долу свободно да... Когато свършиш тогава, никой не ти даваше зор. Да, разбирам. А, сега, това е много добър пример, като имаш клиент, давай по-голям срок и овър деливървай, върве, отколкото да се стресираш себе си и да, да стресираш клиента. Мисля, че това е добър завършек на нещата, които си говорихме. Аз казах, че искам този формат да е малко по-кратък. Една такава разпря. Вече ме само на тая. А И имаме въпрос, ай и uh, Жоро се включи в Клубхаус, нека да чуем какво ще каже и ако още някой иска и вървим към uh, финал, това е много интересен експеримент. Жоро, здрасти, ако не чуваш. Да, здравей, аз ви чувам, аз по-утрано исках, дигах ръка по време на разговор, за да ви... Да задам някакви въпроси, вече ги изгубих. Явно късно си видял, че съм вдигнал ръка, но съвсем накрая, между другото, много интересен беше разговорът ви. Съвсем свободен, да. не наподрен, това, което ми хареса. Сега ви чувам обаче малко слабо. А, това, което исках да ви попитам е защо се чувствате свободни, когато напуснете работа? Тоест, вие не може ли да се развивате по време на работата? Е, това е страхотен въпрос. Сега сложиха микрофон, а, ми, телефона до микрофона, дано се е чул. Ако не се е чул, Жоро пита защо се чувстваме свободни, като сме напуснали работа, не може ли при това да се чувстваме свободни. И това е супер добър а, въпрос. Жоро, Мерси много. Роби, искаш ли да отговориш? Сега виждам, че Жоро Жоро Анакев също е voice-over и радиохост. А, яко. И, и ти е колега, да. Ами при мен. Аз също отговоря първ. Да. При мен а, чувството на свобода липсваше, защото се занимавах в предишната ми работа с нещо, което изобщо не е моето. И просто чувствах, че си губя времето а, от 9 до 6 всеки ден, не правейки това, за което знам, че съм създаден, в моя случай, да правя музика, да помагам на хората да звучат по-добре да работя върху целите си, нали, върху студиото. Работейки нещо друго, което не ми доставя удоволствие. Аз имах чувството, че някакси си губа времето и потенциала и не се чувствах свободен. Да, аз след работа работих върху целите си, а, както и през уикенда, но това много ме изморяваше понякога и може би чувството на свобода идва, когато просто разполагаш с цялото си време, поне при мен е така. В момента се чувствам, че мога да работя, мога да се концентрирам само единствено върху целта си, без да се разсеявам с други неща, които не ми носят никакви ползи, освен парични средства. А, интересен. Обаче тук аз имам още един въпрос. Да. Това нещо не крие ли някакъв риск? Той ти не си ли си казал, аз напускам работа, да, може би няма да имам сигурен доход, сигурен говоря, месечна заплата, uh -huh. осигуровки и така нататък. Мисля, съвсем стандартен въпрос, който човек може да си зададе. Това не крие ли някакъв риск и появил ли се при теб този въпрос, след като си напуснал работа? Какво ще кажеш, само не знам пак дали се чува хубаво на микрофоните. Въпросът е... А крие ли някакъв риск това? С две думи? Да, Какъв... със сигурност крие някакъв риск. При мен пък а, всичките години корпоративна работа са ми дали а, едно много, няколко яки умения, едно от които е да си направя прогноза горе-долу. Mm -hmm. Какво да очаквам? Мисъл, при най-лошото развитие, при най-доброто развитие и реалистичното развитие. Аз не съм взел някакво емоционално решение, в което днес за утре си казвам окей, напускам работа, защото не мога повече така. Смисъл, при мен бяха няколко месеци, в които аз обмислях, а, събирах пари, също имам спестени пари, в случай, че нещата не се получат. Тоест, аз имам някакъв план, дори за най-лошата версия, която може да се случи, да речем, че нямам абсолютно никакви доходи този месец. Аз така съм си го изчислил, че риска да е минимален при мен и смятам, че винаги можеш да се върнеш назад. Смисъл, не е нещо, което можеш да изгубиш за винаги. Така че да, има риск, но трябва със сигурност да си изчислиш за себе си, поне при мен е беше така, и да си прогнозираш какво очакваш да стане. Аз ще допълня, това е едно, това, това, това което си направил много добро. Аз ще допълня, че защото първият въпрос на Жоро беше, можеш ли да се чувстваш да, свободен да, също. Е, това е много добър въпрос, братле. Защото ние си говорим тук, като GBG артищите, mm. -hmm. свободичка, ти тълни... Сега, първо, свободата не значи свободия, свободата не значи безхаберие, свободата значи отговорност. Да. И аз се чувствах фри, бачках, пет години работих в една компания, Тавекс се казва, там има възможността да израсна от да сменя няколко позиции. Там се чувствах фри. Имах flexible working hours, наистина. И възможност за развитие и да се докажа. За мен е нова. Аз много обичам да се доказвам. Аз съм така личност. Обичам да се състезавам, да се доказвам. Скоро го открих, може би, за себе си. Ам... И там се чувствах фри и имах възможността да го правя. По-късно, когато по една или друга причина като, а, нали, като спрях да работя там, защото аз бях много млад, когато почнах, буквално 19 почнах, прекарах 5 години, исках да видя и други места. Когато стигнах до места, в които ме пресираха и на интервюто му обещаваха прямо flexible working hours, а пък в а, офиса ми мрънкаха, що съм отишъл по-късно, но после в 9.30 вечерта, като ми звъняте, окей. Когато почнаха да, да по този начин подхождат към мен, тогава усетих, че тази свобода е няма. И тогава естествено при мен се появиха клиенти, аз не очаквах, но събрах две и две. и без да имам хедж и без да имам никакви, ама никакви спестявания, реших да рискувам. Нали? Просто така се случи. Да, е по-голям риск. Моят план беше да работя при едни хора 6 месеца, да спестя пари, защото плащаха добре, М -м. да спестя пари и паралелно да движа и клиенти. Обаче толкова не можа да ги понеса, че след първия месец тръгнах. И просто така. Това беше М супер въпрос, супер завършек. Мерси на хората от Хаус, Те не бяха супер много, но тия, които включиха, постояха. Жоро Евала, благодаря ти много. Адваме те. Дет се вика. Много ти благодарим, че се включи и зададе такъв страхотен въпрос, който мен много ме накара да се замисля. И да, както и някой друг приятел ми беше казал веднъж, дали беше в този подкаст, ако срещнеш някой с сходна идеология като твоята, мисля, че с да се оговорихме в неговия. Той беше направил един подкаст. Тогава си окей да работи за него, но това няма да ти пречи. И ако разбира се. Защото понякога за да си добър лидер, трябва да си добър фоллър, Нали? последовател. Добре казано. Добре казано. Роби нещо искаш ли да добавиш за финал? Ами не, искам да благодаря ясно на Жоро за включването. Мисля, че се получи готин разговор. Да, но не съм гръмнали ушите сега. Стървахме телефона. И да. Добре, спираме, е. спираме а, всъщност ще оставя тази Жора, ако иска после да кай нещо, докато спрем записа. На тези, които ни слушаха по Spotify, Apple Podcast, Apple Podcast, YouTube и къде ли още не, благодарим ви зверски много хора, това беше новата рубрика в Креативен живот, която се казва Случайен превоз. Вдъхновена. От всички тези автобуси, които случайно превозват хора и отиват на някъде, как може някой да превозва хора случайно по дяволите? Брат, как може, брат? Случайно си я качва тия хора и ги караш на екскурзия в Пазарджик. Не са ли ги виждал? Случайен превоз, някакви маршрути, случайен превоз. А, да, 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 дето си слагат табелките. Да. Ясно, ясно. А, хора, мерси, подкаста ще продължи. Не съм решил да го спирам. Много ми е приятно, много ми е приятно, че слушахте. Много ми е приятно, че с Роби записахме днеска. И много ще ми е приятно, ако шернете, пишете коментари, храна ми напишете, хейт, ей, плешив, нещо такова. И ако тази рубрика ви харесва, пишете, защото мислим да продължим. Разбира се, ще има а, и други гости и така нататъка, и така нататъка. Чао и до нови срещи! Чао!